Днес е време за Pixelmon, новото пътешествие. Труден избор, много труден избор. Какъв е този? Мисля, че това там е Bulbasaur. Ще поставя това. Тъп автоджъмп, що не работиш, бе? Абе, той пуснат ли е? Пуснато е. Скаче, бе. Абе, досада такава. Пипнах ли? Проклет автоджъмп. Най-сетне скочи. Къде са пикселмоните? Не мога да започна пътешествието си без да има пикселмони много. Ще ги изчакам да се спамнат. Ще се проточи май. Това е твърде дълго. Къде са пикселмоните, бе? Аз този мод включих ли го? Включил съм го. Упс, за малко беше. Безполезно беше. Гошо, как си днес, бе? Как е жената? Още ми дължиш 5000 лева. Нещастник. Падай там и да не съм те видял. Казах да не съм те видял. И да падаш там. Аре, влезе, бе. Така, бе, нещастник му съм. Пешо, гледай го, Гошо. Мъчи се като прасе. Какво, бе? Ще ми се правиш на някакъв ли? Аре, ти да паднеш в водата, Искаш ли, бе? Нещастници. Само нещастници има от това село. Дали това расте? Велик. Велик, казах. Я и ти влез там. Нещастници. Какво са ми послагали тука толчове, бе? Нещастник, да не си помислил да излизаш. Няма шанс. Забранено излизането. Control Alt и Delete. Аре, бе, поставяй се. Нещастник, аз какво ти казах на тебе, бе? Зубър смотан. Те пребил с покедекса, бе. Къв съм гаден. Покемон! Той е пикселмон.
Бе, разкари се да мога да автоджъмпа, бе. Скапа на автоджъмп. Продяволите. Не ми показа автоджъмп. Зърнах името на някой пиксел му. Защо не може да се прибира това чудо тук, бе? Хайде, бе. Най-сет. Да видим какъв е покемон. Полторп, левел 3. Време е да се бием. Не е възможно. Impossible. Майко. На тебе зуба. На ти нещо да ядеш. Нещастник. Дали мога да крафтна нещо с тия си? Не. На тебе нещастник. Дръж да ядеш. А това е да сереш. Да си пърши газа с семена. Нещастник. Аре, бе. Как се очаква да... Опа. Аз съм поставил покемон. Ти става, бе. Време да започнем моето пътешествие. Покет център забих. Аз съм покемони се лекувам. Вече не съм. Зарвам 4 никнейма. Сигурен съм, че са пикселмони. Това е единичен сървър. Само аз съм в него. Какви са? Зарва се един Bulbasaur. Зарва се... Какво? Со приведа да видя левел... 16. Да, няма и да се опитам. Whipping Bell. Не. Много са скучни. Ако е този там. Пикачу! Да. Доста е силен. Аре бе, шо не искаш да тръгваш за бой? Аре бе, покемон тъп. Безсрамник. Какво пише Пикачу? Много искам Пикачу. Електрически е. Ама не ми е само за това. Кой има тук? Bulbasaur. Хубава работа. Whipping Bell ли пак?
Какъв нещастник. Аре бе, няма ли някой, с който да мога да се бия? Друго Пикачу. Но с по-голям левел. Ще заспя до тази топла лава. И това е края на днешния епизод. Гледайте и следващия епизод, когато ще се опитам да хвана